Няма как да не коментираме защо не се игра този футболен двубой. Кой спечели от това, че мача Калиакра и Левски не се игра? Той по-скоро се игра, но като приятелски, а не като редовен от 19-я кръг на А-група. Коментара и позицията на Спортна треска в следващото видео на Методи Манченко. Някъде в средата на седмицата, когато кметът на симпатична каварна Цонко Цонев поведе бунтът на мравките срещу Българския футболен съюз и то в двореца на децата в София, нещата сякаш изглеждаха истински. Малките клубове срещу големите, даващите пари срещу администраторите, ощетените от съдиите срещу шефовете им. Личността на нестандартния кмет Рокаджия напълно отговаряше на ролята на водач на клубовете от долната половина на таблицата. Да не говорим за историята, която неговият край носи. На 31 юли 1791 година край бреговете на Калиакра се разразява най-голямата битка в Черно море. Руската ескадра, водена от адмирал Фьодор Ушаков, разбива многократно превъзхождащата го турска армада на Хюсеин Паша. С тази победа завършва руско-турската война, а на носа е поставена плоча с барелев на адмирала. И все пак, въпреки известните привики, трудно ни е да повярваме, че Цонко Цонев се представя цялата тази история като адмирал Ушаков, а Боби Михайлов и членовете му на изпълкома като армадата на Хюсеин Паша. Ултиматумът на Цонев да бъде изваден от наряд Ивайло Стоянов за матча на други отбори Черно море ЦСК от самото начало намирисваше на някаква сделка. В деня на матча двубоят между Калиакра и Левски, превърнат в приятелско мачле, вече изглеждаше като комбинацията на режисиран спектакъл. В него всичко си е по местата. Приятелската подкрепа за каузата на бунтарите, дадена още на сбирката им в София от Тодор Батков. Внезапно намалелите коефициенти на букмейкерите, че все пак матч няма да има. Символичните протести на матчовете в Севлиево и на Овча купол. И все пак за публиката остава привкуса на едно читалищно театро, от което бяха омерзени истинските артисти, треньорите, играчите и дори журналистите. Финансовият благодетел на Калиакра намери вратичка в наредбата, не осигури линейка и медицински листи и така неговият тим падна служебно, но без да загуби 3 точки, които се опита да ги подари на Левски. Кметът, който говори, че това е израз на достоинство, поручи едно цяло първенство, над което завинаги ще тегне съмнението за нечестна игра. Направи го в уикенда, когато президентът на Българския футболен съюз е номиниран и очаква избор в изпълкома на УЕФА. Отвори шатрата на цирка над българския футбол седмицата, когато предстои важна битка за неговата чест и оцеляване в европейските квалификации срещу Швейцария. Цонко Цонев не е Херострат, а и футболът ни едва ли е храмът на Артемида. И все пак ще остане ли кметът от каварна в историята като младежа от Ефес, който на 21 юли 356 година преди нашата ера подпали божествено красивата сграда. Историята казва, че Артемида е била прекалено заета с раждането на Александър Велики, за да спаси своя горящ храм. Макар и прекалено заед, Борислав Михайлов е длъжен да свика изпълкома и да реагира с цялата строгост на устава на Българския футболен съюз. Не, чак като гражданите на Ефес, които били толкова ужасени от вандалски акт, че издали декрет, съгласно който всеки говорил с Херострат очака смърт. Все пак Цонко Цонев не е Херострат, а и футболът ни определено не е храмът на Артемида. Господин Цонев, чухте коментара на Методи Манченко. Докъде смята Калиакра да стигне в този бойкот? Да питам господин Манченко, във футболен съюз се работи вече. Да не са го взели там на заплата. Не се опитваме да защитаваме никого. Херостраят, глупости на търкалета. Не се опитваме да защитаваме никого. Да питам, сменил ли се работното място, господин Манченко? Не, със сигурност не. Аз толкова едностранчив и по-добър репортаж и поръчков отдавна не бях виждал. Докъде сте готови да стигнете в този протест? Да ми кажеш, че пак питам, господин Манченко, на заплата ли на граждански договор към футболния съюз? Господин Манченко все още изразява позицията на спортна редакция на Българската национална телевизия. И едва ли тук е момента вие сте минали под шапката на футболния съюз. Едва ли тук е момента да коментираме това, дали спортна редакция е под шапката на Българския футболен съюз. Значи, аз няма да коментирам поръчкови репортажи, няма да коментирам глупости, няма да коментирам опетняването името на адмирал Ушаков, няма да коментирам тази порнография, която показахте, която беше свързана с Херострат и така нататък, така нататък. Просто, наистина ви казвам, прав е Боби Михайлов, че медиите са виновни за състоянието на футбола и че е така. Защо медиите да са виновни? Ами това го казва Борислав Михайлов, не го казвам аз. Просто потвърждавам, че вие изопачавате цялата действителност. Аз цитирам президента на футболния съюз, господин. Кой спечели от това мача вчера да не се играе? Съвсем добронамерено дойдох да говориме, но след това, което вие в момента излъчвате, след този поръчков репортаж, който направихте, няма смисъл да стоя тук в студиото и да коментирам каквото и да е с вас. Това със сигурност не е поръчков материал, господин Цонев. Жалко, че реагирате по този начин. Наистина имахме желанието
Да изясните малко повече състоянието, позицията на това, което се опитвате да направите, какво точно целите, но